Ама тук няма никакъв проблем. Дай, дай! Сега. Никакъв. В смисъл от през. Thank you.
и купали копа да е. Баш, това се спаня, да е. Тя да е по-статъка. Абе, тука да не правят, абе, да не правят магистрала тука, бе. Това ще да кажа, кога тази магистрала е, бачо май. Това го не имаш този ден. Ей, прокопа, целият Балкан прокопа, ей. Това пенките ли го прави? Да. Не имам никаква представа. Аз гледам там долу тия камъри, викам да сварем от къде да пръвне. Нали имаше на пъти, къде си минаваме едни камъри големи. Да. И така, ушите, вече е мотокрос писта. Гледай какво е меко, това е направо на песък. Камъни нема, ама е до тук. Тук са сравнили и тук са се отказали. Тук си е старото трасе.
Е, къде си разбирал се, бе? Ударим една шипка. Майко... Ударим една шипка и я направо усетих ками... Като ти разкинал на себе? Да. А то се пече, мани го, бе. Няма ти нищо, да, не го пипай по-добре. Ти го не пипам ли иначе? Не го не пипам. Я усетих ками ударим шипката и почнем тече кръв. Сега като го разчоплиш, ще потече още повече. Он запече сега ще... Да, не го пипам. Добре, не мога пипам. Добре, що му казвате, добре. Какво продължаваме ли? Тук карал ли си, Боби? Давай си, това го знам, аз затова чакам, че е много пепел. Да. Сега е през това баир и надолу и в десно. Да. И отиваме на Елисейна. И оттам фащаме за Зли дол. Значи ти си е карал. Зли дол не е ли там, дето има и една борова горичка и през нея минава? Не. Не е ли там? Тръгаш по една... Не, има една кула. Такава за оператори, за...